Здравейте, скъпи приятели! Както обещах преди 1-2 дни да направя видео на новото попълнение Балкан МК53 75-та година. Първо ще започнем с аспуха. Това е аспуха на последните модели. Вижте последната разработка на Автопром Ловеч. Много малко бройки са произведени 75-та година, когато Автопром затваря врати. Приятели питаха в групата. Да, действително не е на 8000 км. Живото за километража липсва. Степенката трябва да се оправи. Днеска няма време, че вали. Ще му обърна внимание. Просто исках да ви покажа за какво бижу става въпрос. Абсолютно всичко ме е оригинално. Последните капачки виждате на Автопром. Тук с шарките, как е направен. Последните дизайни. Всичко ме е оригинално. ВМЗ свещ. Е тук. Почисти го. Кранчето. Това го смених. Сега ще го тестваме след малко ден дали ще запали. Има искра. Много запазено моторче. Ето вижте отдолу, много интересен цвят са тия последните балканчета. Нещо като синьо-зелено, не е точно синьо, но така неопределен цвят. Много запазена машинка. Виждате тук вече времето, както казва влияние. Къде беше само да... Ето виждате тук. Вижте тук, какво става въпрос. Не искам да го докосвам, просто... Вече 75-та година не са малко години, както и тук. Е, знаете, че не може да има след толкова много години, близо 50 години, да бъде в топ състояние. Има тук там малко забележки, тук примерно так обелено. Аз горе-долу става, състоянието е добре. Вижте, тук табелката е много интересна. 75-та. Почти нова е. Тук просто нещо е изтрито, но... Автопром ОСП Балкан. Само това като вида ми е достатъчно. Белката ми оправя деня, деца вика. Ще ме разберат болните като мен на тема балканчета. Всичко друго е. Има, дребни забележки има. Тук стопчето трябва да се смени. От тази страна задната гума е добре. Мисля, че е с оригиналните гуми Русинов. Амортисорите не мога да ви кажа дали са оригинални, дали са от друг мотор, може и да са последната разработка на Автопром. Ето тук виждате как са нещата. Това е страна шурда, коли да го видим. Да видите. Ето тук опред. Тук всичко е както трябва да бъде. Ето. Последните от поточната линия на Автопром, след което завода затваря врати. А общо взето е в добро състояние. Така, тук е започнало малко ръждата, виждате ето как е. Малко е започнало вече. Е, няма как. Просто това са много години. Където и да седи, няма как да бъде в хола до печката. Въпреки, че някои хора спът с моторите си. Аз съм един от тях. И какво друго може да кажем? Последните мохикани на Автопром. След което завода затваря врати завинаги. И спира производството на мотопеди, мотоциклети и велосипеди. И започва вноса на, както съм казал и в другите мои видеота в канала. Значи това видео го правя сега. И ще бъде качено и в моя канал в YouTube, MotoVS27 Vintage. Там ще видите музеи, както съм ви казвал, балканчета. Едни от най-големите музеи в Германия, в България музея, ретро музея и така нататък. Влезте в канала, има и западни машини. Как работят, как ги карам,
ще бъде интересно. Е, там една рамка от Пиаджо седи тук, трябва да я намеря място и на нея за части. Пиаджо, чао, 76-та година. И това, което исках да кажем, сега ще пробваме да го запалим. Аз, както съм ви казвал в канала, и не ги карам тези мотори, те са, имам мотори за каране, това са мотори за колекция, да бъдат съхранени във времето. Така че сега ще почнете, някой от вас ще кажете, ама той трябва да се направи, но и за кого да го прави, къде да го карам, просто как да се впише в трафика тук, нещо, което е 75-та година, без мигачи, знаете за какво става въпрос. Тези мотори са, да им се радваме, да ги извадим самата неделя, едно капучино, една пастичка и да ги приберем. Те не стават за всеки ден, да се карат в, стават в местности, където няма движение. Примерно аз съм от Варна, ако го грабнато и нещо, ще прегрее за един час в трафика или другите големи градове. Това е мое мнение. Сега не искам да кажете, ама то става да се кара всеки ден и да почнате ни спорови и той. Това е мое мнение. Аз ги карам на ретро паради и на изложения, там ги показвам. Не само Балкани, другите машини, които имам, западни машини. Те са да им се радваме. Консервира се с масло в цилиндъра, превърта се няколко месеца, като имаме желание ги вадим и ги карам. И ги караме и ги прибираме и пак на ново. В канала съм ви обяснил, там от мои близки стари мотористи, как може да се съхрани балканчето за дълго време, когато не се кара, за да не блокира буталото в цилиндъра с масалце. Ето и всичко съм ви обяснил. Някои хора вече са ги гледали видеото. Доста неща са. Пожелавам ви весели празници. Явно това ще е последната машина за тази година от едно новия ми приятел. Всичко хубаво. Сега ще видим дали ще запали. Судено времето, ако остава, ще го запаля. Ще го направим едно видео как работи. Ако не, ще оставим като е по-топло, защото като гледам започва да вали след малко. Живи и здрави, весели празници и дано да се преборим с този проклет вирус. Господ да ме пази и само на две колела. Автопрома ще направи. Всичко хубаво.